Лятната ваканция може да намери по-различен смисъл, ако избягате от клишетата. Това ще ви кажат ентусиастите от Елхово, които от няколко години вече и професионално предлагат възможности за алтернативен туризъм. От 6 години се занимаваме с професионално-комерциално с тази дейност. Значи преди това от доста години като любители туристи. Единствено на Тунджера? Не, в цялата страна, даже и в Кърция и в Турция ходим по различни дестинации, по море, по реки, езера. Стават ли повече почитателите на тази атракция? Заблива се всяка измината година, хората почват да предпочитат този вид туризъм, напускат офисите и всяка седмица търсят някаква альтернатива за някакво приятно преживяване. Тук по Тунджа идват доста хора, примерно, защото е една от най-приятните реки в България. Като дестинация разнообразна, минава през 2-3 резервата, съчетане с бавни части, красиви лонгозни гори. Същото каньона долна река, там пък има възможност за любителите на по-екстремните преживявания да се пуснат в бързите. За да усетите удоволствието, не са необходими специални умения. Достатъчно е желанието, а възрастта, както се казва, не е порок. Обичам да карам лодката и е забавно. Край река Тунджа има достатъчно атрактивни кътчета и живописни местности, които може да включите в лятната програма за воден туризъм. Като цяло по Тунджа има няколко алтернативни маршрута, които са подходящи за каякинг. Това са възможностите от село Коневец, от село Трънково, тук през град Елхово, съответно и надолу и към местността Дар Кая, като маршрутите, които изборих преди малко от Тенево, Коневец до Елхово са и след Елхово всъщност са в по-спокойна вода, докато вече и Дар Кая местността предлага и бързи води, които са подходящи за хора с повече опит, които обичат повече екстремните спортове. В Елхово като цяло има вече хора, които се занимават с каякинг, но това е може би по-рядко. Като цяло при нас се забелязва, че това са хора обикновено от по-големите градове, които предпочитат да правят това през свободното си време и през уикендите и го правят като вид почивка, вид ваканция, нещо малко по-различно от стандартния туризъм, тип, примерно, почивка в хотел или само лежане на плажа. Всъщност това е нещо малко по-различно, което имат възможност да правят като аутдор.